Радио Парк Фест се завръща с още от най-добрата българска музика. На 15, 16 и 17 юни ще посрещнем лятото на голямата поляна в Южния парк с Мартен Роберто, DJ Роленд, Прея, Бобо and the Gang, Владко Стефановски и Биг Бенда на Българското национално радио, Рут Колева, Стефан Вълдобрев, Dead Man's Head, Saint Electrics и Jeremy.